Модна рекламна кампания за 2023-та. Амбициозни, креативни, иновативни и завидно добри от това, което правят Дермак честито. Добър вечер! Искам да благодаря от името на целия екип на Dermac за това признание. Искам да благодаря и на творческия ни екип. Малка част от него е тук до мен. След малко ще му дам думата. Но искам да му благодаря за усилията, труда, таланта, благодарение на който правим тези прекрасни кампании. Добър вечер! Аз искам да благодаря на Костас Пагидас, който има невероятното умение да събира топ екип всеки път. Да работиш за Dermac е, освен привилегия, истинско удоволствие всеки път. Това означава да ти е хубаво на снимки. Благодаря ви!